Еми беше ме ударила с печките, дето имат, дето се дигат с желязо, но... Маша ли се казва това? Май маша, да. Железна маша? Да, и ме фраса тука. С нея баща с това острото ме фраса тука и после ме удари тука леко. И... Сбихте ли се? Сбихте ли се двете? Ами аз седа в гръб и нещо си говоря с сестра и Мари. Копале тая направя цак-цак, две бързи, в рамките на половин секунда, две. Не мога да разбереш какво се случва, Копале. Значи тези от вас, които са били удрени по главата с предмет, не с ръка. Защото мене са ме удрали достатъчно и с ръце, удрали са ме и с предмет. Това да те ударят с оръжие по главата е най-ужасяващото чувство на света, защото ако са ви ударили качествено, света изведнъж става черен и ушите ви почват да пищят. Смисъл, всичките ви сетива изчезват. Разбирате ли? Е така, просто изведнъж света става черен. Много е гадно това. Много е гадно да те ударят с предмет. Мене са ми разбивали бутилка от вино в главата. Много е гадно това чувство. Много е гадно това чувство. И естествено, освен че света става черен и не виждаш нищо, не чуваш нищо. И ти трябва да мине някакво време, не мога да кажа какво време, но трябва да мине някакво време, за да започнеш леко да проглеждаш. Много е гадно това чувство.